Кое е най-якото нещо за един човек? Да му направиш подарък. А кое е най-кофти нещото за един човек? Да му направиш кофти подарък. И какво ще правим днеска? Ще подаряваме възможно най-малумните подаръци на известни личности. Да, толкова нямам идеи за контент. Та, какво правим в момента? В момента чакаме един човек, който ще ни продаде един телевизор, такъв голям телевизор, който ще разберете за кой ще е. Другия подарък сме го взели, след което отиваме да го дадем на човека, за който ще е. И след това ще ходим да търсим подаръците за другите двама човека, на които ще подарим, така че останете до края на видеото, за да разберете кои са те. Ами, взехме го. Отиваме да го пъхаме в колата и утре от други ден ще му го даваме. Дай към колата да ходим. Вай, хората как ли ще ме гледат? Той нещо суматикила. Айде да помагаш. Опа. Ела малко да го надигнем. Кой ще кажеш? Това антика кадова. Чакай. Къде? Аре бе. Давай, готово. Така. Имаме и аксесуари. Това е подарък. Ела бе. Това ще е подарък за втория ми баща. Кой ще кажеш? Много добре. Добре, а? Давай да ходим. Отиваме да подаряваме втория подарък. Нали? Това не е личен шофьор днеска. Пъхай се оттам направо. Така, приятели, това е подарък номер 2, който ще е за левака. Защо? Реално в абсолютно всеки подарък вкарвам мисъл. При Ванката телевизор, защото реално герой му е такъв. При левака бебешка кукла. Защо? Защото снима само видеа с някакви лапите от Олме ТВ. Така че се надяваме да му хареса. Директно отиваме сега към него. Само да му звъннем. Тъмън по време. Така, звъним. Оп-оп! Ало? Накъде си, бе? Ами, в Славейко така. Къде точно? Те маркета, знаеш ли къде е горе-долу до... Как да ти обясня? Не съм ще дойда аз. Добиват... Ало, чуваш ма? Да. Маркета, знаеш ли къде е до това? До университета Вехтито. Вехтито. Да, сещаш се, аз съм и там, по принцип. Те маркета... ще го намерим, добре. Идваме. Добре, аз и сега до 10-15 минути аз ще дойда. Окей, супер. Съм с колата и такова. Добре. Айде. Айде. Отиваме към те маркета на Вехтито и се чакаме там. Както каза, тук сме пред те маркета. Подготвили сме подаръка и сега просто чакаме да му го дадем и да му видим реакцията. Според вас, каква ще е реакцията? Според тебе каква ще е реакцията? Какво ще направи? Чакаме го. Извинете, господине, това добър подарък ли е за близо 20 годишно момче? Мисля, че не е. Защо? Не мога да възприема като подарък. Ще му допадне? Или пък за приятелката му. Хората казаха, че е добър. Това момче ще питаме. Извинявай, брат, само да те питам един въпрос. Това добър подарък ли е за 20 годишно момче? Да, що е. Добре, той е изненада, обаче го крие, че идва момчето. Много ти благодаря. Лек и спокоен ден. И внимай с колелото, чули? Добре, айде. Идвай да го даваме. Аре, бе! Сега ще снимаш как съм справил тук на... Няма проблем, слушай сега. Какво става? Така, ти сега какво снимаш? Олме ТВ, нали? Така, да. А какви ги снимаш вътре? Главно деца. Не. Каквито има деца, по принцип са Да, бе, ама повечето са деца, нали? Са деца, да. Добре, виж сега, аз съм ти подготвил един подарък. И това е една кукла. Ти нормален ли си? Заповядай. Ако стане нещо с някое момиче от Олмето, да има за подарък. Да. Добър ли е подаръка? Да, много добър подарък. Как я момчета? Ама... Добре. Левакът му трябва да се учи да ставаш баща вече. Не, стига много съм, брат. Сериозно ли го говори това? Ти няма да става това, като праскаш това. Какво ще кажеш за подаръка? Ами, чарован съм, наистина не мога да повярвам. Много е добър, не? Добре, ти сега искаш да ме изгавриш тук са пред всички, че... Това е концепцията на видеото. Подаряваме най-малумните подаръци на известни личности. Благодаря ти много за този подарък. Добър е, нали? Ама мисля, че ще го давам по-скоро на някои детенца, защото... Ама виж как в абсолютно всеки подарък вкарвам мисъл. Твоя подарък е свързан с това, което ти снимаш. Виж са! Чак толкова големи деца не съм срещал в този сайт. Принципално, защото си казал... Нищо не се знае. Мерси много, наистина, благодаря ти за което. И аз ти благодаря. Какво ще го правя? Сега ще видим. Издам.
Хубаво де, взема аз да ти подаря някакъв подарък. Ще снимаш такава концепция, ето. Готово. Обаче аз ще виж как ще ми вземеш такова нещо, аз не съм чакал. То се много... Наистина, ево. Ето го. Ама, той е много голямо, е. Що е? Те си играят. Как ще е голямо? Май големичка е. Но, много е голямо. Да, или много е и там, и ти. Аз се притесняваш, дай му мойка. Аз съм се изпетил тук на животно. Не бе, нощи няма е спокойно. Не бе, наистина. Давай ти. Здравей. Имам много подарък за тебе, искаш ли? Ама не на мен, кажи на баба. Нека довършва там да отсветя. Чакай, часка пък нарисувам. Защо ли? Защото този батко ми го подари на мене и искаше да се извъзика с мене. Еми да. Да. Харесва ли ти? Еми нищо, надявам се, че съм възарадвал по никакъв това. Ние, какво гледаш бабата? Бабата къде е зарадваш? Да гледа бабата стара Ама те са вече толкова красиви. Така да. Еми, съвсем си, да. Добре. Като порасне ще знае, че е от Ливака. Направо. Тя се е заета, добре. Да. Еми, Чао, това чао. ни беше мисията. Айде, чао, чао. Браво, поне зарадва едно момиченце днес. Еми. Приятели, току-що звъннахме Аванката, влизаме в менен родник, отиваме към тях, за да му дадем подаръка, ето го отзаде, ето тук. Пазим го да не падне. Вече сме ден-две, вчера не можахме, тъй като той беше заед. След което плана е следния, отиваме до китайския да търсим подарък на Аниста и на Тонката Илиев, като на Аниста ще го дадем още днес, а пък на Тонката ще му го изпратим по еконт утре. И така, отиваме, ще снимаме като сме при Ванката. Добър ден! Да? Аз сега те потренирам, бе, не така е. Сине. Добър ден! Прическа. Добър ден! Добър ден. Много си пораснал, Сега. ти всеки ден все по-голям ставаш, по-голям ставаш. Какво ще ме правиш? Не, Какво не, не. снимате тук? Готов си. Виж Чай да сега, не правим реклама. Аз микрофон нямам. имам един подарък за тебе. Така. Това е за дето всеки път ти давам, нали? И сега вече се Да, връща към мен. да. Добре. Сега, снимаме в момента един клип, как подаряваме възможно най-абсурдните подаръци на известни личности. Добре. И съм ти подготвил... А мен защо ме перфектен. снимаш тогава? Как ти си известна личност? Къде? В Във вас. публичното пространство. В публичната просветия. Добре, Да, благодаря. да. Там в багажника е на оригиналния дартак. Оригинал. Според тебе, Здравей, какво ще- оригинален дартак. Какво правиш? бе? Виж бе, как е. Според тебе какво ще е? Според мен, Свързано е с героите. значи ще е някоя бъчва с ракия, Аз нещо това ще такова. кажа. Бидон. Не. Нещо знам. за правене на ракия ще е. Добре, виж сега. За правене на алкохол. Колко често се е случвало да нямаш телевизия? Доста се е случвало. Това е основен проблем. Аз вече усещам какво. И аз май. Ами, Усещам се. вече няма да го имаш. Това е за теб. Еш, писа ти е Виж, тук даже имаш антенки. антена. Да. И приемник, и дистанционни. Ами, Имаш две, мисля, че имаш повече, ама за секс ще да имаш. мисля, че ми разреши всички проблеми. Нали? Благодарско. И сега това нещо, кой ще го прави? Как ще го нося? Ами аз затова те питах дали с кола. Аз те излагах. Не съм. Ти ще ми помага. Да. Аз ти предлагам да ви изчакаме да се тръгне, да го оставим. Вземам го аз. Това ще влезе някъде. Какво ли е това нещо? Как бе, аз не знаеш, че съм фен на тези телевизори. Каква марка е това нещо? Това е някаква марка от тия марки, дето... Шиваки. Дед не съм го чувала. Да. Благодаря за Шиваки Тотел. И аз благодаря, Бъди че жив и участва. здрав. Аксесуарите да не си забравиш. Няма. На кой ще? И така. Благодаря. Нали стана ясно, че не съм те подкупвал в това, да ми го подаряваш това нещо? Виж, даже Не, не. такова с нейлонче. Как задължително? Много добре. Благодаря. Със здраве ще си го нося и ще си го гледам. Кръста ми. Коста, Къде си? още съм в менен родник. Няма да чакам да знаеш. Добре, къде учиш? Къде? Към Лозово. Лозово. Да. Опа. Откъде минаваш за Лозово? То къде беше това? Каква ти е концепцията и идеята ми кажи? Подарявам възможно най-абсурдните подаръци на известни личности. Това подари на
ми така? Един телевизор дебел, стар. Да, аз пък подарих BMW, брат, по-особено това няма. И на тебе сега ти подготвям един подарък. Въпросът е, че в момента го купувам. Какъв подарък? То нали е подарък, няма как да ти кажа. Той подарък не изненада, дихет. Принцип мислех да ти взема една перука. Ама искам да е хубава. Добре, стой, чакай. Дай си избра. Отиваме да вземе соцен. Къде са щандовете с соцени, че искам да умра там, между тях двата. 2 ли са, 3 ли са, 4 ли са? Колежката няма да се притеснява. Ние сме добри хора, поздравяваме. Къде са най-малки соцени? Значи те са най-манички. Да изземем ли сега един много малък соцени, да я намекнем, че има малки цици, или един много голям, че е дебела? Е въпроса. Някакви килоти имате, не? Бабешки килоти искам. Бабешки килоти да видим. Уха! Аз видях. Видях идеалните. Идеалните. Не, ей тези. Ето тези мисля, че са идеални. Добре, вземем ги тия килоти. Това ли е възможно най-големия размер? 4 пъти хиксел. Ще има и по-големи. Има ли 5 пъти хиксел? 10? Добре, вземем го това, няма яд. Ето това е. Кой ще ги носи? Едно момиченце. Новородено. Сега взехме възможно най-големите килоти. Сега ще вземем възможно най-малкия сутиен. Въпросът е кой? Този, по принцип, тя мисля, че имаше някакви такива дрехи. Това не знам дали ще изкиф. Това има много голяма подплънка. Ако наистина го сложи, някой се забърка много жестоко. Мисля и това да вземе. Да. Не, това не е някакъв по-такъв бебешки. Добре, вземе и то с зайчета. Това е много скъпо. Това каква му е? Избрахме и подаръка и това е подаръка. Отиваме на каста, плащаме го и директно към тях, да може да го подарим. Затова обаче още се чудя. Не, ще вземем. Сега идваме. Само ако може да платя. Това е хубавичко, дали ще ми стане? Перфект. Ценичките махнахме ли ги, само да питам, ако може да го отрежем? Няма чанчи. Няма чанчи. Голяма не е, елато да може ли? Моля? Може ли да махнем етикета? На това също, ако може. Много ви благодаря. Цена не трябва. Чао. Айде, камерамен, заповядайте. Приятели, имаме вече подаръка и директно отиваме към Аниса да я го подаряваме, тъй като тя бърза. Явно. Така, подаръкът ти е готов. Взехте подарък. Къде да дойда? Аз искам към Лозово, аз казах, имам работа. Добре, къде мога да ти го оставя и примерно ти да снимаш, като се го видиш? Какво значи къде? Не знам къде може да го оставиш, нямам представа. В някой аконт мога да го оставя по принцип. Остави го, ако ти се ходи да аконт. Добре, окей. Айде. На Марица 135 Възраждане, трябва да го оставим. Добре, айде да ходим. В момента отиваме до ДМА да вземем шампуан за тонката. Реално идеята ми е при него да взема лилав шампуан за поддържане на цвета на косата. И просто тъй като аз съм с боядица на коса, да го отворим, да излеем малко и да му сложим една бележка, като му го изпращаме. Съжалявам, обаче и аз го използвах малко, иначе заповядай. Така че давайте влезем и да търсим. Здравейте! Конски шампуан имате, не? Да. Наистина, за коне. Не е за коне, за тебе. Как така, смисъл, какво означава конски шампуан? Става, то по принцип се става и за косици им, за гривици им, нали, за такива, пък това сега се става и за хора. Да. Ето, то се пише. Както за хора, така и от животни може. Добре. Поред вас, също имате ли за поддържане на русо шампуан? Имаме естествено. Лилав шампуан, който е за руса план, за руса коса. Да. Добре. Ще ги направи по-сивка. Да. Добре. Кой е най-абсурдният шампуан, който мога да подаря на някой? Най-абсурден? Да, аз мисля, че е то за конете. Него, той. Той ли? Други абсурдни няма да ти кажа. Него да взема? Да. Добре, айде взема го. Значи няма да е лилав шампуан. Ще бъде шампуан за коне. 6,62. Само един момент. 6. Ще може да ги направим на стотинки? Давай. Чакай. Колко са там?
6. Готово. Задържи. Чао, чао. Чао, чао. Готови сме. Какво става, братле? Искаш да те изкъпим? Шампуан? Не, бе. Няма да тормозим кофе. Айде ходим. Ами, приятели, проблема е, че аконта е затворен. Нито на тонката, нито на Аниста може да изпратим подаръците. Затова ще направим следното. Просто ще ги изпратя утре и ще им кажем да снимат реакцията. Да видим как ще реагират на тези подаръци. Въй, какво става с тази светлина, бе, маняк? В момента отиваме да хапнеме, тъй като сме много гладни. Най-вероятно утре ще изпратим подаръците, тъй като аконта е затворен, нито на Аниста, нито на тонката може да ги изпратим. Между другото, тонката въобще не знае. И ще ме е много интересна реакцията му. Шампуан за коне. Бейкови работи. На Аниста изехме, както видяхте, възможно най-малката чашка сутиен и възможно най-големите килоти за баби. Така че ще им видим реакцията реално от други ден. За вас след няколко секунди. Приятели, няколко години по-късно сме пред парк арената, за да подарим този подарък на тонката. Та, нека отиваме и така. Ай! Тук стават някакви футболни издегустации. Той е сбухал всякъде. Ще да му звъннем, че сме тук. Така. Инхалаторите на Airway ползват тонката и може би заради това ще попитат. Гледай, Алекс бразилец ползва Airway. Ние нямаме шанс, бе, Люен. То сега откъде се влиза, то това е час. Който е по-назад, бе, по-назад. Да, аз ще пазя. Пазя. Не можах да я хвана. Тос, къде е сега Тос? Имам подарък за него, искам да вляза. Откъде съм влизал? Виж го сега. Аха, разбрах. Хайде, Любо! Чакаме гласа на играй. Ще има да се почакаме. Чай. Аз с тези обувки. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Аз бях най-бърз. Не мога повече. Стига толкова. Реално? Това ти е подаръка, брат. Сега да ти кажа. Това е шампуан за коне. Шампуан за коне. Точно така. Какво да го правим това нещо, бе, брат? По принцип знам, че ти трябва за косата, там за цвета, да поддържа, ама... Не може да се поддържа. Котото не дава с такива работи. Котото не дава. С такова? С нищо не дава котото, брат. Що? Ми каза да не дава. Абе, пробвай го един път, кажи ми как е, ако нещо мога и аз да го пробвам. Ай, добре. Ти си голям. Харесва ли си? Да, как? Супер е, нали? След като бъде топ 10. Той не сега ще играе в футбол, кай. Не бе. Няма да играеш, бе. Да играе ли, бе? Сега аз те предизвиквам, брат, да играеш в футбол. Искам, ако минеш първия кръг, брат, нищо няма стане, но ако паднеш първия кръг, искам всички ще те гледат как ще ти го изсипа шампуана на главата. Ако паднеш още първия кръг. Чакай малко сега, чакай. Не сме се разбирали за такова нещо. Ето предизвикателство, брат, пред камерата. Падаш, записваш се тук. Ама с кой ще игра? С който се падне, изкуствен интелект определя. Да, бе, сега се падна тук с най-добрия. Не се знае, брат, това на късмет вече. Ама какво се прави сега, обясни? Играеш едно в едно, брат. 2 атаки, после 2 атаки да щитаваш. И ако паднеш още първия кръг, седиме и ти го изсипваме това. Не. Добре, слушай тогава, друго нещо. Друго, казвам. Ако паднеш още първия кръг, събираме се тук, както виж толкова хора. Всички ти правим една редица и ти минаваш и всички те биеме по средата и ти тичаш. Да бягам докато ме бият. Така сме в една редица, виждаш, така цак, хората са страни, ти тичаш по средата и всички те тупаме отгоре. И докато минеш цялата редица. Защо? Ако паднеш, Аре бе, кайте му, бе! Аре се прави, аре бе! Сега да играе ли, бе? Да! Аз съм! Ай да закрива! Финиш ли? Левак печелиш. Дай ръка. Аз принципно този спорт не го харесвам. Преди бях тренирал брат. И треньора ме обиждаше. Честно, бе? Да. Ама това не беше... Шаниш нещо, аз